Афшин. История на надежда. Роден съм в Южен Иран, в град Абадан, в мюсюлманско семейство, шиитски мюсюлмани. Дядо ми беше мюсюлмански лидер и имаше 19 деца. От тези 19 деца той имаше 84 внука. Трябвало да избере един, който да пренесе духовния модел на живота и учението на следващото поколение. Когато се случваха инциденти, при които можех да бъда убит, всеки път, преди да дойде някаква опасност към мен, аз виждах силуета на някакъв човек, който винаги идваше. Открито говорех за това. Дядо ми взе това за знак, че духовните лидери на исляма са над това момче и го пазят. Така той ми обърна голямо внимание и ме научи на всичко, което знам за исляма. Присъединих се към Хизбула и бях в армията им 3 години. Тогава усилено изучавах Корана. Дядо ми беше този, който пося семето в сърцето ми, че трябва да споделя ислямската вяра с бедните заблудени християни, които са се отклонили, и да напомням и да бъда духовният лидер на нашето семейство, което беше извън Иран. Пътувах към Малайзия, където бях заловен с 30 нелегални паспорта. Хвърлиха ме в затвора и там започнах да уча другите на исляма, като им обяснявах какво трябва да правят, какви са задълженията им към Аллах. Вършех това постоянно всеки ден и се молех по 5 пъти на ден. Шиитите се молят по 3 пъти на ден и включват 17 ракат в тези 3 пъти. Но какво направих аз? Тъй като исках да прекарвам повече време с Бога, правех това 5 отделни пъти и в края на вечерта се молех допълнително. Създадох си навика да чета целия Коран от начало до край, веднъж на всеки 10 дни. Бях получил духовните сили на исляма. Знаех, че са духовни сили и че имат свои планове. Те са духовни същества. Да разговаря с тях не е забранено. Всъщност, има разкази, в които хора са говорили с тях, например пророкът Мохамед е говорил с тях. Аз можах да се свържа с тази духовна сфера и да придобия сили от тези духовни същества. Имах способността да се моля за хора, особено когато някой ги е наранил или им е направил нещо лошо и след това се случваха инциденти. Те идваха при мен и искаха да се моля за тях. А веднага човекът, който им е причинявал злините, се разболяваше или преживяваше някакъв инцидент или други такива лоши неща. Имах способност, като затворя очи, да кажа какво прави човекът в другата стая. Всичко това ме направи още по-жаден за сила и аз исках още сила. Така прекарвах повече време в размишление върху Корана. И докато правех това една вечер, размишлявах върху стиховете. В Корана има думи, които се повтарят многократно, но нямат значение. Това са тайните на Корана. И докато размишлявах по този начин, някакъв дух влезе в стаята. Беше много по-силен, отколкото можех да понеса и да овладея. Бях изплашен до смърт и се опитах да използвам всички оръжия, които ислямът ми беше дал. Заповядах му да излезе в името на Аллах. Сатана, аз те смъмрям. Използвах всичко това, но нищо не помагаше. В този момент бях напълно отчаян и почувствах, сякаш нещо ме задушаваше до смърт. Чувствах се, сякаш умирам в тази килия и просто извиках към небето: Боже, помогни ми! Веднага чух глас, ясно, както чувате моя глас сега, който каза: използвай името на Исус. В този момент, честно казано, не се замислих и за секунда.
Чувствах се, сякаш се давех. Бях като човек, който се дави и му се хвърля въже. Той няма да се замисли за цвета на въжето. Просто го сграбчва. И аз го направих. Тогава казах: Исусе, ако ти си истинският, яви ми се. И до този ден, когато се сещам за това, си казвам: защо използвах точно тези думи? Защо просто не казах: Исусе, помогни ми? Не знам защо, но така излезе. И преди да свърши изречението, всичко се върна както си беше. Това не беше моето покаяние. Това беше началото на моето объркване. Как може Исус да помогне на един мюсюлманин? Аз бях вършил всичко по силите си, за да бъда добър мюсюлманин. Вече се бях посветил по пътя на Аллах и исках да стана мъченик за Него. Правителството на Иран даваше на хората, които бяха готови да се жертват, един специален Коран, който имаше държавен печат. Бях участвал в екзекуции чрез обесване. Върших всичко, което смятах, че трябва да върша срещу неверниците и да правя всичко възможно, за да споделям вярата в Аллах с други. Аз знаех, че нещо не е наред. И то не защото се съмнявах в Аллах, исляма или нещата, свързани с тях, в които вярвах напълно, но всичко това ме объркваше и не знаех какво да правя. Затова се опитах да забравя. Но този въпрос: как може Исус да помогне на един мюсюлманин, как може Исус да помогне на един мюсюлманин, не преставаше да се връща в ума ми. Аз вярвах в Мохамед, последния пророк. Вярвах в съвършената религия. Защо Исус дойде да ми помогне? И в този период от 2 седмици бях истински объркан и си казах: ще се моля и ще постя и ще помоля самият Бог да ми покаже пътя. В този момент си мислех: има стихове в Корана, които казват: пътищата на Аллах са много. Няма значение от коя част на планината си изкачваш, ти винаги ще стигнеш до същия планински връх. И си помислих: сигурно това е Бог. Може би Бог има конкретен план за мен и Той иска да следвам точно този път. Казах си, че никога няма да разбера, ако не задам този въпрос. Така и направих. Молих се, постих и от цялото си сърце и с всичка сила попитах: Боже, какво искаш да направя? Кой е пътят, който искаш да последвам? И в продължение на 2 седмици стоях на едно място и се молех дълги часове, докато бях буден, и постех колкото можех. После заспивах и като се събуждах, се молех отново и отново и питах Бога: какъв е моят път? След 2 седмици на молитва и пост, аз нямах никакъв отговор. Много се обесърчих и си казах: забрави за всичко. Какво е това? Нямаше как да разбера какво иска Той. Дори не знаех вече дали Бог съществува. Бях пропилял живота си. Бях се страхувал през целия си живот. Опитвах се да върша всичко, което би угодило на Аллах, а сега Той ме обърква. Ако Аллах е толкова велик и познаваше сърцето ми, щеше да види, че го обичам. И какво значение има с какво име го наричам? Той знае, че в сърцето си го обичам. 2 седмици аз седях там и се молих и нищо не се случваше. Казах си: ще си върша каквото си знам. Ще си ходя по своя път. Ще върша каквото си искам. И точно в този момент почувствах, че Божията сила изпълни стаята. В исляма най-големият грях, който можеш да извършиш и никога няма да ти се прости, е да се усъмниш в самия Бог. Да се усъмниш в ученията Му, в пророка Му, и аз бях направил точно това. В исляма те учат, че Аллах никого не посещава. Бог никога не посещава човешки същества. В този момент чувствах, че съм извършил най-големия грях в исляма, който никога няма да ми се прости. Божието присъствие беше в стаята и аз веднага се сблъсках с Неговата святост.
И всичко това се случваше спонтанно. Изправен пред Неговата святост, усетих, че слага този товар на греха върху мен. И аз знаех, че понеже е справедлив, Той трябваше да ме убие. Трябваше да ми изличи от лицето на земята, защото аз бях толкова пълен с грях. Плачех, защото, честно казано, не исках да умра. Но знаех, че нямам шанс. Той беше толкова свят, а аз бях толкова нечестив. Изтичах до ъгъла на стаята, хванах се за главата и започнах да викам: Боже, прости ми, Боже, прости ми. Казвах: прости ми, прости ми, прости ми. И докато плачех и казвах: прости ми, почувствах, че някой ме докосна по рамото и каза: прощавам ти. И в мига, в който тези думи бяха изговорени, физически почувствах, че ми е простено. И не можех да го разбера. Ние казваме в името на Бога, който е милостив и жалостив, но не знаем дали сме простени до деня на съда. Затова няма и един стих в Корана, в който да се казва, че Мухамад е на небето. Той трябва да чака, както всички други, до деня на Кияма, денят на Възкресението, и всички ще бъдем съдени в този ден. И как така? Кой е този Бог, който каза: простих ти, и аз се чувствах опростен днес? Попитах: кой си ти, че можеш да ми простиш и аз се чувствам опростен днес? Той каза: аз съм пътят, истината и животът. В момента, в който чух тези думи, знаех, че са от голямо значение, но нямах абсолютно никаква идея какво означаваха те. Все още нямах представа кой е този Бог. Затова го попитах: как се казваш? Исус Христос, живият Бог, отговори той. И в момента, в който изговори тези думи, сякаш всичките ми кости изчезнаха от тялото ми и аз паднах по лице и започнах да плача в присъствието на Бога. Просто плаках и вече са минали 18 години, но все още не мога да забравя Неговата любов и милостта Му. Не мога да забравя какво направи Той за мен в онзи ден. Той каза: простих ти. Аз се почувствах опростен. Паднах на колене и плаках, защото толкова години се опитвах да угодя на Бога и нищо, което бях направил, не можеше да му угоди. Нищо, което бях правил, не трогна Бога, когото познавах. Чувствах се толкова измамен, защото ми бяха казвали, че това е Бог, а не беше. Казваха ми да убивам по пътя на Аллах. Но тогава този Бог ми каза: обичай като мен, прощавай като мен. И аз знаех в сърцето си: да, това е Божията истина. Бог е прошка, Бог е любов. Плаках в продължение на 2 часа и просто стоях при нозете Му. И всеки път, когато поглеждах нагоре, виждах нещо като екран на телевизор. Виждах хора от всички различни поколения и различни националности и произход. Във всеки човек, когото виждах, можех да видя всички грехове, които бяха извършили. И това ме съкруши. Казах: Боже, аз живея между всички тези хора. Всички те са грешници. А той ми каза: Авшин, колко лесно простих на теб. Казах: много лесно. Веднага добавих, както ние казваме на фарси: лесно като да пиеш вода.
След малко казах: не, дори по-лесно от пиене на вода. Той каза: както простих на теб, така лесно мога да простя и на тях. Кой ще им каже? Казах: изпрати мен. Той каза: иди. Ето как станах християнин. Аз се помолих: Боже, изпрати ми Библия. В затвора някой от някакъв друг отряд идва при мен, подава ми една книга и казва: това е, което поиска. Аз говорех урду и хинди добре, но забравих да му благодаря. Знаех, че това е Библия. Казах: Боже, аз се помолих снощи и тази сутрин ти ми отговори. Толкова е чудесно, ти ми отговори. Ти си мощният Бог. Ти снабди това, от което се нуждаех толкова бързо. Това е живото Божие Слово. Аз поделям своето свидетелство, за да могат други да чуят за този всемогъщ Бог. Не очаквам никой да стане християнин поради моето свидетелство. Моето свидетелство си е само за мен. Искам хората да разберат нещо. Това е историята на всемогъщия Бог, който може всичко. Той търси всички отворени сърца и обича човечеството с цялата си сила и мощ. И ако някой чуе свидетелството ми днес, искам просто да каже: Боже небесен, Творец на всичко, ако това е истина, и аз го искам. И аз ви уверявам, мога да ви гарантирам, че този могъщ Бог, който дойде, докосна и промени живота ми и напълно прости всичко, което бях извършил, ме увери, че мога да бъда на небето с Него. Той може да им даде същата увереност и да им даде да опитат от същата прошка и същия живот. Ето какъв е Исус Христос. На Него да бъде славата от сега и до века. Амин. Моят съвет за всеки мюсюлманин или мюсюлманка е: знам, че те питат: Исус Христос Бог ли е? Може ли едно човешко същество да стане Бог? Разбира се, никога. Никое човешко същество не може да стане Бог. Но аз вярвах, дори като мюсюлманин, в един всемогъщ Бог. Бог, великият Бог, който може да направи всичко. Но може ли Бог, този велик Бог, да стане човек? Може ли Той да се разкрие в човешко тяло? Да, може. И като християни, ние не казваме, че Исус Христос е син на Бога, защото Бог е имал дете. Не. Но Бог се разкри в тялото на Исус Христос пред цялото човечество. Аз предизвиквам всеки: ако призовете Исус Христос със сърце, което е искрено, и Бог го знае, ние не можем да изпитваме Бога. Ние не можем да поставяме Бога под съмнение. Но можем да се молим на Бога със смирение и да кажем: Всемогъщи Боже, аз имам човек от семейството ми, който е болен. Има някой, който наистина се нуждае от изцеление. Аз имам въпрос. Имам разбито сърце. Изпълнен съм с депресия. Докторите не могат да ми помогнат. Нямам надежда. Чувствам, че нямам мир. Ако попитате: има ли надежда в Исус за мен? Има ли изцеление в името на Исус за мен? Има ли изцеление за моя роднина? Някакво спасение от тази депресия? Искайте в името на Исус и ще получите, защото Той е всемогъщият Бог.
Опитайте и ще видите. Ето, това е Бог. Авшин ни разказа своето прочувствено свидетелство за Божията прошка. Ако се чувстваш духовно празен и търсиш истината, както той описва себе си, тогава искрено се надявам да потърсиш Господа като Него. Знам, че Бог ще отговори на молитвата ти. В Библията, Матей, глава 5, стих 6, четем: „Блажени, които гладуват и жадуват за правдата, защото те ще се наситят.“ Давид пее в Псалом 42, стих 1 и 2: „Както еленът пъхти за водните потоци, така душата ми въздиша за Тебе, Боже. Жадна е душата ми за Бога, за живия Бог. Кога ще дойда и ще се явя пред Бога?“ Какво ще кажеш за себе си? За какво гладуваш и жадуваш? Дали е за пари и слава, или за прошка на греховете ти, или за присъствието на Бога? Авшин описва себе си като човек, който се дави. И Исус Христос е станал за него спасителен пояс, спасително въже. И както той казва, не дей да спориш за цвета на въжето. Просто се протегни и приеми дара на спасението, който Бог ти предлага. От всички свидетелства, които имаме на тази програма, Авшин е едно от най-затрогващите. Защото вярата не е свързана само с логика и с теологични точки. Тя е да намериш Бог в дълбините на душата си. Както Исус говори за нея и Давид пее за нея. Надявам се да отвориш душата си за Божието спасение. Авшин току-що ни показа как той намерил спасението. Днес може да бъде денят на спасение за теб. Не чакай до утре. Трябва да обърнеш гръб на греховете си и да приемеш Исус като свой Господ и Спасител. Ако направиш това, Бог ще прости греховете ти и ще ти даде съвсем ново сърце. Това е единствения път към небето. Ако си готов да направиш тези крачки, моля те, кажи тази молитва заедно с мен. Господи Исусе, аз знам, че съм грешник и имам нужда от Спасител. Ти си Спасителят на целия свят. Ела в моето сърце, очисти ме от греховете ми и ме изпълни със Святия си Дух. Аз имам нужда Ти да бъдеш Господар на живота ми. Моля те да ме водиш и насочваш всеки ден. В Библията се казва, че ангелите в небето се радват, когато някой даде живота си на Исус Христос. Ако ти се помоли с тази молитва, небесните ангели се радват за теб. Ние благодарим на Бога за твоето решение и бихме искали да ти помогнем да започнеш новия си живот като последовател на Исус Христос. Моля, посети нашия уебсайт muslimjourneytohope.com, където ще намериш свидетелствата на много други мюсюлмани, които са намерили Исус Христос и тяхното пътуване към надеждата. Имаме и материали, както на английски, така и на арабски. Ще ти дадем повече информация за християнския живот. Чрез нашия уебсайт можеш да ни пишеш по електронната поща за всякакви въпроси и притеснения, които имаш. Надяваме се и се молим това да те насърчи в новия ти път с Исус. Аз съм благодарен на Бога, че ти беше с нас днес. Това не е случайност, а нещо, което е предопределено от Бога. Каня те да бъдеш отново с нас следващия път, когато ще чуем разказа на друг приятел, който е започнал своето пътуване като мюсюлманин към надеждата. Аз предизвиквам всеки да помоли Исус Христос с искрено сърце. И Бог познава сърцето. Ние не можем да изпитваме Бога. Не можем да поставяме под въпрос Бога. Но можем да помолим Бога. Можем да го помолим смирено. Кажете: Боже, аз имам човек от семейството ми, който е болен. Имам някой, който много се нуждае от изцеление. Имам въпрос или сърцето ми е разбито. Чувствам депресия и лекарите не могат да ми помогнат. Нямам надежда. Чувствам, че нямам мир. Ако попитате: има ли надежда в Исус? Има ли изцеление в името на Исус? Има ли изцеление за човека от моето семейство?
Има ли някакво спасение от тази депресия? Помоли се в името на Исус и ти ще получиш, защото Той е всемогъщият Бог. Опитай и ще видиш. Ето какъв е Бог.